Над 50 години Международният ден на детска книга вдъхва от децата любов към четенето и обръща вниманието на обществеността върху важността на детската книга и литература за най-малките. Затова за пръв път от библиотеката към читалище Заря организират празник на малки и големи читатели. Поканили сме ученици от основно училище Свети Иван Рилски и хора, известни на нашата общественост, които ще им предоставим възможността да прочитат кратък откъс от тяхната любима детска книжка. Естествено, ще има им няколко въпроси от самите деца, защото това ще бъдат интересни хора за тях, да се запознаят с хората, представители на различни институции в града ни и наистина да се докоснат до тяхното детство. Ще наградим тези представители. За момента от читалище Заря са поканили представители на медиите, инспектората по образование, общината и други известни личности. Ако някой иска да прочете любимата си приказка, да отговори на въпросите на мълчуганите и да получи награда, може да заяви участието си в библиотеката. Просто трябва да се обади до поне до края на тази седмица, а тук в библиотеката или ако желая да дойде при нас. И единственото нещо, което трябва да го помолим, е наистина да си избере от своите любими детски приказки един малък кратък откъс и с няколко думички да разкаже за главния герой на тази книжка. Междувременно стана ясно, че библиотеката е получила като дарение 65 книги от известна верига магазини. Те съвместно с Съюза на народните читалища са организирали акция под наслов «Подари книга на твоето читалище». Литературата ще е изключително полезна за потребителите, а напоследък читалищата разчитат единствено на дарения от читатели и собствени приходи за обновяване на библиотечния фонд. Беше наблегнато на книгите с детска тематика. Също имаме много ценни речници, които до този момент не сме притежавали в нашия фонд. И останалите брои книги са художествена литература. Общо взето пари за новозакупена литература си набавяме само сами на базата на членския внос, който всички знаете, че не е толкова голям. Всеки желаещ да чуе някой от известните личности на Хасково да чете детска приказка или да доведе детето си на срещата, може да го направи на 27 март от 14:30 часа в камерната зала на читалище Заря.